На 24 април продължаваме с предаването Сутрин с нас. Представяме ви сега следващите ни гости. Те ще говорят за започващите днес дни на планинарското кино в Стара Загора. Това са Александра Петрова, която е менеджер на Банско Филмфест, и Даниел Йорданов, той е член на управителния съвет на туристическо дружество Сърненоград Стара Загора. Да. Само да уточним, може би, че защо Банско Филмфест, защото там са за първи път представени филмите, след което няколко месеца по-късно идват и в Стара Загора, нали така? Да, здравейте. Здравейте. Вече за 16-та поредна година Банско Филмфест гостува на Стара Загора с една представителна селекция от програмата на Международния кинофестивал на планинарското и екстремно кино. В тези три вечери в Стара Загора ще се докоснем до наистина страхотни филми, които няма къде да бъдат видяни. С което искам да благодаря на Туристическо дружество Сърненоград, че отново сме партньори в това прекрасно събитие и на община Стара Загора, както и на библиотеката Захари Княжевски, където в тяхната зала ще имате възможността да гледате това интересно и различно кино. Акцент в програмата е презентацията на Жеко Вътев, с която днес стартира програмата на Дните на планинарското кино в Стара Загора. Той ще ни разкаже за изкачването му на връх Кук в Нова Зеландия и малко за историята, природата и наистина така интересни факти за Нова Зеландия, тази далечна страна. Малко повече за филмовата програма. Освен... Нека пак да кажем, че организатори на тези дни на планинарското кино в Стара Загора са Туристическо дружество Сърненоград. Точно така. Организаторите са и Международният фестивал на планинарското кино Банско, както и Регионална библиотека Захари Княжевски, която предоставя, тя е домакин всъщност, предоставя своите зали за зала за излъчването на тази панорама. Да, ми се иска да включим и представителя на Туристическо дружество Сърненоград. Как се развива според вашите оценки този фестивал на планинарското кино? Фестивал на планинарското кино се провежда в Банско. Ние тук правим ехо от фестивала, тъй като програмата на фестивала е изключително богата. В последната година са участвали над 110 филма, ако не ме лъже паметта. А тук представяме 15. Това са тези, които е счетено, че ще бъдат интересни на публиката. Тези, които са били и премирани, разбира се, с награди на самия фестивал. А смятаме, че тези филми ще бъдат интересни на страдърската публика и не само, разбира се, това, че те представят преживяване от близки и далечни места, които най-често човек в обикновения си живот не успява да посети. Още повече снимащите ги или участващите в тях са хора, които изпитват едно огромно удоволствие, адреналин, удовлетворение, какво ли още не, нали, преживявайки всичко това, което в последствие ние виждаме в самите филми. Това може би начинът им на живот като цяло. По всяка вероятност, голяма част от тях са посветени на 100% това, което правят и което ни показват в филмите. Всъщност, може би има и други, които на... това не им е начинът на живот, но пък това им е начинът на разпускане. Да. Екстремните преживявания извън на обичайната зона на комфорт, този израз, нали, напоследък навлезе много широко в нашето ежедневие. Това е адекватен, между другото, на това, което зоната, иска да изрази. Да. Да напуснеш зоната си на комфорт и да видиш докъде можеш да стигнеш. Казва, че не е лесно да се направи това. Зоната на комфорт. Предполагам, че за всеки му е различно. Едно, да излезе от релсите. Да. Не е трудно. Въпросът е как може да се върне обратно. Това е по-важният въпрос, да. Излизането, предполагам, е по-лесно. Това е рискове, да. Със сигурност. Добре, към дамата. Как селектирате толкова много филми? Толкова 15 ли казахте? Да. Които ще представите в Стара Загора. Трудна работа ли? Трудно беше за нас наистина, но вече толкова години работим с дружеството и познаваме публиката в Стара Загора. Първо сме включили, разбира се, наградените филми от фестивала, тъй като програмата на Банско Филмфест е разделена на две части – конкурсна и ретроспективна програма.
И разбира се, сме се постарали да включим разнообразни филми не само като места, но и като държави. Разбира се, в програмата ще видим и един български филм, носител на наградата на български филм на Банско филмфест, Project Big Ice Patagonian, в който двамата алпинисти Бранислав Бранков и Кирил Трифонов правят опит за преминаване на Южната ледена шапка на Патагония, едно 400 км ледено поле. Виждаме вече кадри. Да, това са кадри точно от този филм. Точно от този филм съм. Интересното тук е, че двамата са единствените българи, които се опитват да направят подобно нещо. Това е Патагония. Да, нали точно така. В филма те всъщност правят проучвателна, показват твоята проучвателна експедиция. Доколкото знаем, 2019 година ще се върнат там вече с ясната идея и опит, с който да направят, да завършат това преминаване. В програмата ще видим... Това е филма, който е спечелил награда за български филм. За български филм. Да, на Банско филмфест. В програмата, освен екстремните кадри, високи и огромни стени, на които катерачи така ни показват възможности. Чисто планинските. А кой е режисьор, по-скоро кой е оператора на този те са си оператори. Сами? Да, на филма. Не пътува с тях операторски екип. Да. В тези филми е трудно да пътуват и оператори, и режисьори. Ето операторът трябва достатъчно подготвен също. Да, в голяма част от случаите самите алпинисти, катерачи и екстремни личности, те заснемат своите експедиции. Вече по скъпите продукции пътуват с отделен екип и много-много скъпа техника. Предполагам, че тук бюджета не е впечатляващ. Добре, минаваме към други наградени филми. Може би да кажем понещичко и за тях, които ще бъдат видяни. Да, филма, който е с реализация в екстремни условия, е Навлизане в две вселени, прекосяването на Гренландия. Там ще видим трима приключенци, носители на наградата на National Geographic приключенец на годината. Отново малко по-различни екстремни дейности. Те правят 1000 км прекосяване, мъкнеки своите каяци, за да се спуснат по най-северната ледена река с тях. Посредством кайт успяват да направят това нещо. Този филм така обра наградите и на другите международни кинофестивали за екстремно и планинарско кино. И препоръчваме да настъпи да дойдат. Навлизане в две вселени. Мисля, че ще бъде прожектиран последния ден от програмата. На 26-ти. В четвъртък, да, на 26-ти. Добре де, какви са, понеже вие сте вътре в нещата, какви са хората, които, каква е публиката, която идва да гледа тези филми? Аз ако може да започнем малко по-отдалеч, тази година ехото от планинарското кино Банско филмфест се провежда, отново казвам, за 16-ти път в Стара Загора. Само в Стара Загора ли идва програмата или вие представяте и в други градове? Представяме и в други градове, но първото място, на което фестивала беше гост, е Стара Загора. Това може би се дължи на туристическо дружество. Дружеството на гора и на активността на неговите членове. Преди 16 години, когато сме започвали в началото на 21 век, ехото от Банско филмфест е наблюдавано от все малко хора. Провеждало се е в залата на дружеството. Нали, публиката е била по-ограничена. С годините, минавайки напред, все повече и повече хора са имали желание да го видят и това предполагаше мястото, на което се провежда, да бъде по-голямо. Преди 4 години с отворените обятия на регионална библиотека Захари Княжески, те прегърнаха идеята много горещо. Сме заедно с тях и в залата на библиотеката, където
всяка година публиката се увеличава. На някои от филмите дори не успява да се съберат всички желаящите. Залата, колкото и голяма да не е достатъчно голяма на моменти да поеме всички желаещи. Смятам, че Старозагорецът има интерес към тези филми. Още повече той няма къде да ги види другаде, наистина. Това е важно да се отбележи, да. Тези филми могат да се видят само на тази панорама. Ако не сте ги видели в Банско, да. Да, ако не са гледани в програмата на фестивала в Банско. Така че тези филми са уникални по своя род. Те няма да бъдат излъчени нито по телевизия, нито по, в кина. Сега е моментът и мястото да бъдат видяни. Предполагам, че сте гледали, присъствали сте в Банско. На част от филмите, да. На част от филмите. Кои бяха филмите вашите фаворити? Ами, моите фаворити, аз имам интерес към една определена област. Катеренето ме е страст, въпреки че не практикувам толкова често, но преживяванията, височините в алпинизма са нещата, които ме впечатляват най-много. Какво виждаме тук, само да питаме? Това е филм Трикони и конопеното въже, възстановка на едно 100 годишно изкачване с екипировка от преди 100 години в планините в Колумбия. Наистина много интересен филм, защото виждаме колко им е трудно на съвременните хора да използват тази екипировка. Тук са възстановени средствата, които са ползвали преди 100 години. Да, те използват абсолютно същата екипировка, която катерачите, алпинистите с която са разполагали всъщност преди 100 години. И филмът показва разликата в хората и в това всъщност. И разбира се, и технологиите в катерене. Технологиите, как изглежда спортове като катерач? Нами, изключително трудно е от настоящата ни гледна точка, разполагайки с инвентара, който е изобретен в последните години. Изключително напреднало е на технологията в тази посока, да виждаме какво правят хората с почти подръчни материали. Нали, конопеното въже е едно въже, което. Да не говорим пък, че и другия инвентар, като различните приспособления за захващане по скалите, тогава ги е нямало. И въпреки всичко. Въпреки всичко, желанието е било най-вероятно достатъчно голямо, за да се случи това нещо. Буквално с голи ръце почти. Другите фаворити, казвате в частта, в която се показват катерачи да, с катерене. Не искам да насочвам хората. Няма към, да им влияем на хората, всеки си има някакъв. Нека всеки да види всички филми, за да реши кое е най-интересното за него. Какво ви дава на вас усещането да гледате тези филми? Ами, то е докосване до свободата, която изпитват хората в снимайки този филм. Принасяйки се в атмосферата на трудностите, които са имали, удовлетворението, когато се стигне до върха или до точката, която е определена. Там адреналина е по време на самото катерене, но после чувството е неописуемо да се качиш на покрива на света, който и да е той, без значение, нали, всеки един връх. Каза, че това е един вид пристрастяване. Покрив. Има ли такова нещо към адреналина? Ами със сигурност. На причината да те кара да го правиш отново и отново, не само това, че искаш да си нависоко, ами тръпката. Скоро чух от един алпинист, че няма такова понятие като покоряване на връх. Ти не можеш да покориш един връх, просто можеш да го изкачиш. Говоряки, може би, този човек е казал тази негова дума е била в посока на това, че върхът си е връх, той си е там. Той наистина няма как да бъде покорен, защото той е там от милиони години, ще го има и милиони години. Преди нас и след нас. Въпросът е в една който кратко човешко докосване. Стъпваш върху него. Стъпвайки на върха, да. Сещам се сега за Боян Петров, който тръгна на поредната си експедиция, за да направи поредните 8 хилядници. Поредните 8 хилядници и да завърши, както се казва, с тази. Няма да успее в този сезон според плановете, но мисля, че 3-8 хилядника ли щеше да изкачва сега, включително да, Еверест? Мисля, че да, сред тях е Еверест, сред тях е К2. Мисля, че сега тръгна. Първия беше, не си спомням кой беше първи, но втория мисля, че беше Еверест. Да, и аз така. Или третия. Поне едно 3 месеца ще си постои при върховете. Изключителен човек. Явно там е неговото място, където се чувства свободен, доволен, щастлив. Да, и аз това се, да. Ние, доволен, тук хората, ходещи по земята, не можем да усетим това ужасно, така прекрасно чувство на свобода и на постигане на целите.
Вие как се включвате като съорганизатори в Стара Загора? Какво стои в тази организация? Какво трябва да направите ви? Нашата работа е първо да поканим Банско филмфест в Стара Загора, като имайки идеята, че нашите туристи, това е другата част, нали, членовете на туристическо дружество са изключително отворени към този фестивал, което го показаха и миналите му издания. Нашата работа е всъщност да доведем публиката. Да, и както казвате, хората, тя се увеличава с всяко издание. Да, да покажем на хората, че това е нещо, което няма как къде друга да видят и трябва да дойдат сега. Увеличават ли се хората, които предпочитат да в свободното си време абсолютно, да прекарват в планините, да катерят, да... Изглежда все повече хора осъзнават, че стоейки в прашния град, прашния условно казвам, разбира се, стоейки в града, изтърват нещата, които се случват на високо. На високо е един по-различен живот, нали, място, което ти дава различни усещания. Нали, говорим естествено за чистия въздух, самите активности на открито са неща, които ни помагат да бъдем здрави най-вече, за да можем в ежедневието си да бъдем полезни на себе си, на семейството си, на всички останали. Все повече хора се обръщат към планината. Спомням се примерно годините около началото на 21 век, 2000-2001, тогава в планините по хижите имаше все малко хора. Има е случай, когато отивайки в една хижа, хижарят да каже, хайде бе хора, знаете ли от кога ви чакам? Как така, питаме, ние ще ни чакаш, при условие, че ние не сме се обадили, че ще идваме. Абе, знаете ли ви, казва вие, от 3 месеца жив човек не съм виждал тук. Сега в настоящето такива неща няма как да се случат. Всяка една хижа е сериозно посещавана. Особено популярните в Стара планина, които са по-трудно, по-лесно достъпни, по-красивите места. Колко често ходите? Опитваме се в месеца поне веднъж. С семейството си да бъдем някъде сред природата, защото докосването е зареждащо със сигурност. Александра Петрова, вие катерите ли, ходите ли в планината? Нямам претенции да съм така катерач, но определено посещавам планината. Какво ви свързва? Как започнахте още да се занимавате с тази тема? Семейството ме свърза с тази тематика и с планината, и посредством и с работата. По фестивала целият менеджмент, който е нужен, за да се случат тези събития. Не е лесна работа организацията. Не е лесна, особено в България. Но наистина, както каза и колегата, интересът към този тип активности става все по-голям. Публиката все повече, и тук е случая да спомена, че филмите са напълно подходящи за семейства и за деца и за младежи, които така се опитваме да изкараме сред природата. От други места, които не са толкова подходящи, да не кажа така въобще. Тъй, че нашата цел е да мотивираме хората да излязат на открито, първо, да се свържат с природата, да не се страхуват от нея. Тя наистина, когато реши, ни допуска на високите недостъпни места, но колкото по-често се докосваме до природата и опознаваме собствената си страна, това ни прави по широко страни хора. Опознаваме ли себе си повече? Да, опознаваме себе си, особено когато отиваме с приятели, тогава се разбира повече за характерите и за това дали можеш да бъдеш добър партньор. Да кажем как започва фестивала, малко факти тази вечер, с какво? Програмата. Тази вечер започваме с презентацията на Жеко Вътев. Да. Той е така активна личност, планинар, алпинист бих казала, да, защото има сериозни изкачвания с много голям опит. И презентацията му наистина е много интересна, защото Нова Зеландия е далечно място, не е най-посещаваното от българи, поради факта, че наистина е далеч и скъпо да се отиде до там. В 6 часа е от така краткото откриване, и след което стартираме с неговата презентация и филмовата програма, която... Какви филми ще видят тази вечер желаящите? Имате ли програмата? Да, тази вечер е българският филм Big Eyes Patagonia, маратон на Юнгфрау,
Отново филм на Йохен Шмол. Споменавам това име, защото всяка година участва с страхотни филми, затова решихме да включим негов филм в програмата за Стара Загора. Интересен филм е Далагири, изкачването на Бялата планина, аржентински филм. Една затрогваща история за приятели, които губят свой приятел на Далагири и връщат се там, за да изкачат върха отново и да разберат защо се е случило това нещо и по някакъв начин да преоткрият себе си и може би да се върнат при своя приятел, който са загубили в предната експедиция. Един филм, който ще бъде на 25 април, Пемба се завръща в Голи. Това е историята на жителка Непалка на малко селце в Хималайте, която не е алпинистка, въпреки че от това племе на планини, така на Шерпи. Тя емигрира в Испания преди 20-30 години, но се завръща в своето родно място, за да организира един концерт. Тоест, освен на екстремните кадри, ще видим и няколко интересни истории за народите, които живеят по тези места и тяхната култура. Добре. Да вметна само допълнително да това, че презентацията на Жеко Вътев, живата презентация, която ще можем да наблюдаваме тази вечер, се случва за втора поредна година. Миналата година точно с Боян Петров открихме ехото от планинарския фестивал в Банско. Считаме, че по този начин, успявайки ние да се докоснем до хората, които са извършили неща, които изглеждат на обикновения човек твърде невъзможни, донасят едно ново допълнително усещане. Нали, едно е да го видиш на филм като кадър прожектирано, съвсем друго е да ти го разкаже човека, който е бил там, който го е преживял, с всичките му трудности и щастливи моменти. Просто смятаме да запазим тази традиция, живот и здраве, и за в бъдеще да поканим известни личности в тази посока. Друга такава среща утре вечер ще има с писателя-алпинист Сандю Бешев и с неговите книги. Той е човек, който ще представи от Карлово до Еверест, Пътят на българския алпинист, неговата книга и Еверест на моето поколение. Той е на възраст, нали, на години, в които казваме, че вече във втората половина на живота си. Възрастните туристи от нашето туристическо дружество, които го познават от много години, казват, че е абсолютно същия, както е бил преди години. Единствено леко се е прегърбил. Заповядайте да видите филмите. Да, филми, спокана от вас. Изключително да. Интересни. Трите дни в библиотека Захари Княжевски в залата на първия етаж. От 18 часа единствено утре вечер презентацията на писателя алпинист Сандю Бешев ще бъде от 17:30. Ще ви очакваме. Филмите са изключително интересни. Аз смятам, че всеки ще намери по нещо за себе си. Пък може и всички да му харесат. И да не забравяме да кажем, че няма къде да ги видите тези филми. Дошли са ви на крака, както се казва, благодарение на тези хора, част от които присъстват в студиото и на техния ентусиазъм и усилия да направят тази панорама на планинарското кино в Стара Загора. Така че има какво да правите тези три дни. Особено ако се изкушавате и ако сте привърженици на планините и на свободата. Пак говорим за свобода. Абсолютно. В тази посока може ли една вметка последно да направя? Туристическото дружество от миналата година стана традиция да организираме еднодневни походи около Стара Загора. Тази събота на 28 април е първият за тази година. Заповядайте в 10 часа на паркинга на езерото Загорка. Какъв е маршрута? Ще може да видите във Facebook страницата на туристическото дружество. Колко часа ще се върви? Около 4 часа, но маршрутът е съвсем лек, с достатъчно много почивки. Подходящи за семейства с деца. Времето обещава да е хубаво. Метеоролозите поне за сега това казват. Добре. Всеки един месец, накрая, в последната събота, организираме такова нещо за хората, които искат да се разходят, които не са го правили, да се приобщат към... И това са в компанията на приятели и самишленици. Точно така. Да. Доведете колкото се може повече хора. Благодаря ви за участието. Благодаря. Така приключваме успех на тази панорама и на този фестивал, всъщност. Да кажем, който от Банско за първи път ще видим в Стара Загора няколко месеца по-късно. Така приключваме с нашето издание на предаването сутрин. Нас дано да имате успешен ден и хубава вечер.